Изберете факс номерата от фонбук. Изпратете избраните номера в Outbox. Въведете час на изпращане. По същия начин можете да изпратите гласово съобщение до избрани номера. Изберете факс документа. Въведете брой опити за свързване в случай, че факса не отговаря. Избраните факс номера са вече в Outbox. Активирайте Call Scheduling за автоматично изпращане. В папка Connections можете да наблюдавате активните връзки. Изпратените факсове се съхраняват в папка Журнал. Опашката от чакащи факсове в Outbox намалява. Деактивирайте Call Scheduling, за да спрете изпращането. Автоматичното изпращане на факсове с PC телефон е лесно и евтино.